Здравейте хора! Днешния влог, който ще направя е обиколка на моята стая, така че нека да започваме. Първо ще ви покажа огледалото ми, на което в момента се виждам. Тук ми виси кабелчето, което трябваше да го включа, но не ми работи и да. Снимам с селфи стик. Това ми е огледалото, виждате, съм го наредила с всякакви простотики и да. Тук са ми парфюмите, гланца на Велнея. Скоро като ходя до галерията ще си взема друг, но на Балея, като ходя на другия мол. Тук са ми дезодорантите и остатъка и два парфюма, които са ми станали. И кристалите. Тук са ми двата дезодоранта на Monster High, които никаква работа, ама никаква работа не вършат. Това ми е на Neo, който мирише супер хубаво и съм много доволна от него. За разлика от тези на Monster High, на Дракулора и на Франки. Да. Това са ми кристалите. Парфюма ми от Германия. Ето е опаковката му тук. Това е Clean Do Ale, някакъв парфюм. Взех си го от Джанет, но изглежда не останах много доволна и да. Това са ми нещата за лице и за коса. Нормално съм за коса. Тук са ми мицеларната вода, тампоните, четката за боядисване, спиралите, кремовете, гел ми за ръце, там вътре, дето не се вижда много. Тук са ми, значи казах спиралите, грим има тук вътре, ето го. И гланца ми за устни на Monster High. Тук са ми четката и гребена. Крема ми за лице, за тяло, за всичко става на Nivea, Baby Soft Cream. Това ми е кутията за бижута. Тук са ми бижутата и диадемите. Това е картината, която направих в миналия видеоклип и да. Това ми е слънчето, което показах в нещата, които си купих от Русе. Да, ето ги. Тук са ми играчките и раницата от детската ми градина. Да, показах слона, вече много е сладък и много огромен, много гушкав и много мек. Това е машината за шиене. Това са гардеробите ми, които ще ги боядисам в бяло, за да нарисувам точки и да. Това са ми маратонките, които ви показах в клипа на нови придобивки от Лили и Лайкики. Всъщност, да, това Велнея и Нео, те също са от този клип, както знаете. И клина ми, който е долу прибран, мисля. Да, ето го. Това е тонколоната ми за микрофона. Не мога да ви покажа сега, защото той е от другата стая и да. Тонколоната, вижте колко много копчета има. Да, и аз бутам само това копче за усилване. И това копче долу за включване и не включване. Те са други неща, които са за включване на компютър или на телефон, а тук се включва зарядното. Това е куклата ми от кръщенето. Торбата, която ви показах в миналия видеоклип. Дисковете ми. Чакайте, ето ги. Както виждате, първото ми е на книга за джунглата, завръщането на героя. Това е часовника ми, зарядните, които стоят при мен, за да не се губят. Коректора ми, който не трябва да седи тук, но по принцип седи и да. Това са компютрите. Този е моя на MC. Този долу
Сега ще повдигна. Ето Lenovo. Той е на мама. Ето го израното на нейния компютър, на Lenovo-то. Моето израно съм го сложила, да съм го прибирала. Това е мишката ми. Диамантите. Това са ми двете несечета от Jumbo. Съжалявам, защото така че излезе, но в YouTube сигурно са качили ново видеоклипче. Да, на luckypennyshop.com. Да. Те всеки ден казват от там клипче ново. Това са двете ми десертчета, както казах, от Jumbo, като едното е на Gummy Bear, което съм го надраскала и запричал на маймуна. А това е десерт ми на котенце, много сладко. И да. Това ми е диска на Маша и Медчока. Пише Маша и Медви Деня Вареня. Това ми е книгата Старогръцки легенди и митове, която не е моя, а е на моята приятелка Антония, която беше в миналите ми клипове по първите ми видеоклипове. Тук са ми автографите. Ето, браво! Казвам ги всичките. Тук са ми другите работи, които не са много нужни, но съм ги наредила тук при плюшените ми играчки, като те са много плюшени играчки, много. Тук няма плюшени играчки, тук надолу има. Да, това е едно шкафче пълно с ненужни неща, но слагам ги там, защото са ми хубави и може да са ненужни, но седят красиво. Да. Това е гледката навън. Големия ни прозорец. Моята стая. Това е пердето, което аз вързвам с един син шал. Ето вижте какъв е отдолу на топченца и е синичък. Да, то отдолу се вижда, че има топченца. Вързвам го и да. Това е голямото ми легло, на което се разполагам като принцеса. Да. И съм много смешна, когато спя. Това ми е шкафчето. От другата страна също има. И още една вода има моя, защото аз донасям тук води, като ще се огоявам сигурно за Родопа. Тук са ми другите неща в чекмедженцето, като помпата за дишане. Ето я. Но салбутамол, даже не го знам какво е тичено. Да, а на другото шкафче няма нищо. А пък от другата страна хич. Само една вода. Вратата ми бе отгоре. Ето цялата ми врата е лепена в стикери. Да, защото бях малко по-малка и много исках да ми е улепена цялата врата. Да, всичко е. Това ми е малко там дървена масичка. Отдолу има разни бокуци, но не са бокуци, даже и така. Имам хартиени парички, които са ми от приятелите в училище, защото играхме почти винаги. Джапанките ми отдолу, шкафчето, което ви показах, от Руси, което си купих от Jumbo. Тук също го има в Бургас, но аз като бях там и си го харесах и да. Там долу са ми дисковете при едно такова като малко шкафченце. Но не, до шкафчето има едно розово и отгоре има едни дискове. И да. Там имам също едни плюшени играчки. Виждате, сега на телевизора дават най-добри приятели за винаги. И това ми е. Отдолу под козметичката има нещо като рафченца.
Ето така изглежда козметичката ми отдалеч. Вижте как снимам в момента. Малко е объркващо, но да. Ето така изглежда отдалеч. Според мен е хубаво, според вас не знам. Аз така съм си го наредила, така го харесвам. И да. Това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте thumbs up и се абонирайте на страницата ми. Чао!